Разбрахме се, че продължаваме работата. Тоест, първо има някакъв сив шум в системата, което потвърждава моето мислене, че някакси комуникацията, законовата комуникация има липса в доверие в системата. Разбрахме се, че това, което се заангажирало Министерството на земеделието за субсидия 18 лева през програмата за развитие на селските райони 32 плюс остатъчна помощ за Украина, такава, каквато сме изчислили, тя ще бъде реализирана. Защото в тяхните твърдения се казва, че някаква работна група е решила друго. Няма работна група, която да решива друго. Другото, което се разбрахме, е нещо, което почнахме с самите тях. Парите никога няма да са достатъчни. В рамките на този бюджет на практика са такива парите, каквито ние сме ги заварили. Дори ние не сме променили ставките, с малкото изключение, че единствения сектор, който сме качили ставки, е лозарство. Категорично колегите се прави, че имаше аномалия в подпомагането при лозарство. Другото, което се разбрахме обаче, за да няма следващата година същите протести или последващата година същите протести, е, че трябва да се завърши съответно стратегията за сектора и тя трябва да е стратегията на самия сектор. Кога започвате да работите? Четвъртък в 11 часа, всъщност ние ще продължим тя работата на съответно на стратегията и това е по тяхно съответно искане. Аз като заместник-министър работих по съответната стратегия, след което беше прибрана в чекмеджетата, по тяхно искане стратегията продължава като национална такава. Независимо кой е министър, стратегия трябва да има, иначе другото е работа на парче. В политическите партии да не забравят, че министрите отиват и се заминават и идват нови. Но проблемите са за решаване. Проблемите се решават с работа, не с политиканство. Не искам проблемите на земеделските производители да се политизират, независимо от коя политическа партия. И аз съм обвил нещо, че докато съм министър на земеделието в служебния кабинет, ще се държа надпартийно. Въпреки, че плащам висока цена за това. Да, разбирам атаките. Какво да ви кажа? Как си ги обяснявате, тъй като идват именно от вашата политическа сила? Не искам да си ги обяснявам. Продължавам да казвам, че нищо лошо против моята политическа сила не искам да казвам и няма да казвам. Оставяме го на съвестта на всеки, който прави такъв тип неща. Иначе, аз съм готов да говоря по политики с всяка една от политическите партии. За съжаление, този дебат по-скоро липсва. Поканил съм и Комисията по земеделие да дойдат в Министерство на земеделието за представяне на това, което сме направили като завършване на стратегическия план. Имаме куп инициативи. Плюс това да кажа следното нещо. Възприели сме принципа служебния кабинет да не се занимава с тежки политики. Тоест, не е работа на един служебен кабинет да прави всичко това, което в интерес на истината искат самите земеделски производители. Тоест, ние ще работим по различните стратегии. Ще си позволим да предлагаме неща в законодателна форма, включително задължителни такива, които трябва да направим за стратегическия план или за други неща. Ще ги оставим редица неща готови, които следващия кабинет, ако иска да ги коригира, или Народно събрание вземе даденото отношение. Но ми се ще да се говори за политики, не за политически партии. Независимо всеки, който е бил в това Министерство на земеделието, включително и аз, имаме собственици косури, собствената вина за това положение на сектора. В другия въпрос е дали наистина не е времето да тръгнем да го оправим, защото вие сами видяхте пред самите земеделски производители. Редица от нещата, които те искат, са проблеми с законите. Аз единственото, което не мога да направя, е да наруша законите. Тъй, че да, законите имат нужда от пипане, затова трябва да се правят национални стратегии с сектора, защото те са за сектора и трябва да са тяхните стратегии. Ако сектора не възприеме дадена стратегия, то е ясно, че няма да се изпълни. Тъй, че надявам се скоро да има и постоянно правителство, и парламент, който вече да работи по отношение на законодателство и политики. Аз в каквото и да е качество ще изразявам мнението си по отношение на полезността, вредността на една политика или какво трябва да се прави с съответно с земеделието.
Не искам да говорим за, как да кажа, за политически дивиденти. Това не е работата, не поне моята не е.